Здравейте! Евелина Йорданова е с вас от танцова школа Sway. Сега ще ви покажа и нашето рокче, social рокче, което танцувахме. Обяснявам. С десен крак започваме момичета, като имаме стъпване напред, назад и после левия. Назад и напред. И отново напред, назад, назад и напред. Може лекичко и да раздвижите петичките навънка. Тежестта е върху пръстите, завъртайки съответно навънка. И може да стане оп, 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 оп. Малко типчава съм на диви. Но нека да ви е по-лесно, да сте по-стабилни долу на земята, да си бъде подаване на краката напред и назад. И е следното. Раз и два, три и четири. Раз и два, три и четири. След което имам стъпчица в страни. Надясно, надясно и плясно. Все едно една муха убивам. Хоп, след това наляво. Хоп, убивам муха. И двойна стъпчица долу с краката. Двойна стъпчица с краката, а ръцете рисуват сърчице през това време. Ето по този начин. Сърчице рисуват. И какво се получи? Дясно, ляво, пак, пак, пак. Добре. Същото нещо и с левия крак. Наляво, надясно, пак сърцето в случай. Айде да съберем всичко до тук. И напред, назад, назад, напред. Напред, назад, назад, напред. Мухата, мухата, хоп сърцето. Мухата, мухата, хоп сърцето. Следващото движение с десен крак ще ритна. Докъдето може да дигнете. Гледайте само да са пръсти напред, опънати, падьонче да бъде. Напред и прибирайте. Не дейте назад. Няма да имате толкова много време и сила. Красиво седи, но нека да бъде със събиране на кръка, а да дигнете по-високо напред. Имате. Дигам, връщам, обръщам леко. Диагонал. И след това с левия крак. Дигам, връщам, дигам и хоп, обърнали сме следващата посока и разбира се танцуваме го във всяка посока поведнъж. Сега да го съберем на тук цялото нещо. Имаме напред, назад, назад, напред, напред, назад, назад и мухите. Мухата, мухата, хоп сърцето. Мухата, мухата, хоп сърцето. И горе хоп, и горе хоп, и горе хоп, и горе и пак. Раз и два, три и четири. Раз и два, три и четири. Раз, два, три и четири. Раз, два, три и четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три и започвам. Раз и два, три и четири. Раз и два, три и четири. Раз, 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 два, три и започвам. Раз, два, три и четири. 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 И отново напред. И така няколко пъти, после в музика да се наслаждава. Хубав ден!